Здравейте! Сега ще ви представя пълнители за въздушен пистолет Walther C599 Compact. В случая тези са оригинални немски, не са реплика. Намират се малко трудно. По принцип не е необходимо да си купувате допълнително пълнители, но ако сте като мен и стреляте доста, е удобно, като ги напълните трите с тези с 18 сачми. Като ги напълните и трите, всичко става по-бързо и стреляте повече. Както казах, намират се малко трудно. Може да се каже, че си е късмет да ги намерите. Сега ще ги отворим да ги видим какво представляват. Ето това е пълнителчето. Този пистолет е един от най-бързо зареждащите се. Има специален отвор, с който бързо става зареждането на пълнителя. При повечето пистолети въздушни трябва да слагате съчмите една по една през този отвор тук, от който излизат. Да го сравним с този от пистолета ми. Както виждате, еднакви са. Но моят просто е доста протрит от използването му. Както казах, аз обичам да стрелям и го правя доста често. Сега ще ви покажа как се зареждат тия пълнители с съчми. Става доста по-бързо от колкото при другите пистолети да вкарвате една по една съчмите. Да го видим как става в пистолета. Ето. Пасва идеално. Сега да видим. Виждате го това палче тук. Избутвате го и го заклинвате в това зъбче. Това са съчмите, диаметър 4,5. Много марекс са тези съчми. Стоманени. Ето как става зареждането. След което връщате палчето и пълнителят е зареден.